той в тези 90 минути. Какво да коментирам? Нашия отбор беше, гледа сега към това, което може, но причините са ясни, обективни са. Знаете, че доста хора не играят, болни, те първо започнаха да тренират. Тоест, неравномерна подготовка на този състав, но мисля, че през то началото на първенството отбора ще изгледа съвсем различен начин. Няма да играем с такава защитна формация, която играхме, ще бъдем съвсем различен състав. Все пак имаше отчетлива разлика в скоростта и в агресията. Има, да. Има натрупан умор в футболистите. Казах, повечето с нарушена подготовка. Други болидуваха, сега направиха няколко тренировки само. Отбора стоеше, така, видимо, стъпваше във всички ни аспекти на играта и съвсем закономерен резултат. С различни схеми играхте през двете полувремена. От кое сте по-доволен? Първото или второто? Ако трябва честен, нито едното, нито другото. Но, пак казвам, надявам се здравите, т.е. болните хора да влезат, да почнат да тренират, за да може да направим оптималния състав и да отбора да бъде в различно лице от това, което. Пак казвам, резултатите не ги гледам, резултатите не са важни за мен. Мен ме интересува поведението и така настроение, което играят в футболисти, което днеска не ми хареса. Да, има умора, съгласен се, че има умора, но не трябва да изглеждаме така в никакъв случай. За мен е обидно това поведение. Точно във връзка с поведението и факта, че няколко пъти казахте, че няма да се прави селекция, възможно ли е това да повлияе някои футболисти да се чувстват сигурни за мястото им? Не знам дали си мислят такива неща, но ако мислят, наистина е неприятно това нещо. Надявам се да не мислят. Казвам, просто искам да оздравеят всички, да имаме оптимален състав и тогава конкуренцията сама ще подскаже кой ще играе и кой няма да играе. Сега в момента ситуацията, виждате в каква формация играхме в защита, която никога не сме играли на тренировки. Нали? Няма да играем сигурно на мачове, но много ли се, просто ситуацията беше такава. Проблем ли е, че времето да стиковате отбора по начина, по който ви се иска на вас? Надявам се, да. Надявам се да се оправят. Най-вече да се оправят, да бъде здрави и да стъпим да тренираме, тогава смятам, че отбора ще бъде различен. Във втора поредна контрола Берон не вкарва, това проблем ли е, защото създавате положение, да няма положение в атака? Когато ни вкараш, винаги е проблем, разбира се, но пак казвам, и Кукула не е в добро състояние, виждат и фал е контузиан. Така че има обективни причини, но не трябва да се оправдаваме в никакъв случай. Този ред на мисли, ще търсите ли някаква алтернатива в атака, именно с оглед това, че фал най-вероятно ще пропусне първите мачо от втория дял, а само на Кукула да разчитате, може би, някакви други варианти да потърсите в атака? Ме, вижте, аз се надявам през другата седмица фал да започне да тренира вече леко с топка. Мисля, че до началото на първенството няма да бъде в оптимално състояние, добро състояние, но ще започне да участва и може би в първите няколко кръга няма да бъде пълноценен, но след това смятам, че ще бъде в тонус. Благодаря.